Даню Гагов ми казва, че ще го е срам да го снимам по малко, нашата камерка. Малко, сценична треска. Така промъхнах се тайничко на концерта на Фен. И защо пък да е сценична треска и защо тайничко? Ти предполагам си добре дошъл, както всеки един. Да, разбира се. И много ми е приятно, атмосферата е много приятна тук и концерта, особено в моя роден град Пловдив, ми е така много при сърце, нямаше как да го пропусна. И много се радвам, че се видях с колеги и така. Какво ще кажеш за публиката, която се е събрала? Публиката, ми аз нямах много възможност да я видя, защото се промъкнахме набързо, но видим сега артистите, които излизат на сцената, трябва да ти кажа да. Особено ако някой липсва и го намерят на парчета, те ще ти кажат. Между другото, поп-фолк, фолклор, поп-музика, как ти се вижда това обединение? Ами на мен ми допада, честно казано. Време беше така да се обедини. По едно време много и продуценти, и хората много разграничаваха нещата, а пък сцената си е сцена, има място за всички. На твоята сцена какво се случва сега? Моята сцена, все още си дозаписвам да оформям си албума, искам все пак да видя и кой ще го издаде. Ще видим, имам някои много интересни идеи, имам и идеи за дуети, естествено то няма как да е само мое решение, но много добри парчета ми се оформят. И общо взето, така на... Ай, не на финална права, защото документация и работа е финалната, но предфинална. Тоест, септември, октомври бихме могли да се надяваме. Сигурно се надявам. По-скоро пролетта. Пролетта. Да, надявам се някой клип така на пролет и вече с албума да е готов, всичко да е 6. Дуетите с кои? Момичета, момчета? Аз имам записан един дует с едно момиче. Имам, нали, също и с Фоли там. Вие го знаете. Обаче те и другите, за които ги планирам, просто нямам потвърждение все още. Не ми е удобно да кажа. Да. Иначе да кажа нещо, което няма да стане, но са известни. Супер актуални очила. Нали? Диоптрични ли са? Не, не са. Просто интелигентни. Много интелигентни, адски актуални този сезон. Разбира се, трябва да сме в крак с модата, защото пазара го налага. За кого тук си тази вечер, за да подкрепиш най-силно от изпълнителите? Ами аз съм специално тук заради Десислава, с нейния екип. Азис искам да видя изобщо всъщност всички де. Аз за всички съм се затъжил, скоро не съм бил на концерт всъщност. Бях забравил какво е усещането и тръпката и така. Е, има какво да видиш. В принцип ми е малко, да, малко ми е ми е дискомфортно да се тъпчат по тълпи по работи, обаче явно не съм чак толкова остарял, защото ми харесва. Естествено, как моля ти. Да. Много ти благодаря. Ще ни кажеш после, ако се засечем, как е било, кое ти е харесало най-много и така. И аз ти благодаря много и успех. Мерси, до среща. Чао, чао.